Ще се помолим Пресвета Богородица да ни закриле, да ни дава живот, мир, здраве, благоденствие, пазайки нашата православна вяра, която ни е съхранила като народ и като нация. И да знаем, че Майката Божия е онази покровителка, онази небесна чудотворна майка, която винаги ще ни закриле и винаги ще ни съпътства в нашия живот.